Zdravíte, já jsem Bebe Kukurus. I se kidím pre fitness. Da, pre fitness. Raz, 20 години jsem byl Batman. Vy znáte li kvůli tvébe? Močení. Минаваш, скачаш, спасяваш хора, отиваш при жокера, да му биеш два токата. Ебе, просто... Така. Сега си вика ти Батман. Е, кой е Батман? Е, кой е Батман? Аз съм Батман, кой? Баба Кукурус, кой? Да. Това е работи, бе, работи. Вижте сега, какво правя аз през деня. Ох, това е време в цял ден. Красота. Сега сме в фитнеса. И така трябва да извървим една горичка. И трябва така да се опанем за това дърво. Защото тук сме точно пред фитнес залата. Да. Така ви че имам за фитнеса, вижте съм колко съм здрава. Да, това ще вез 5-20 години и перфект. Здравейте, аз 20 години съм била Бетмен. Да, победила съм Джон Сина и кой ли още не? Боксери, кейчисти, Жокера, Кобрата, Кличков, Пингвина, като идва банките си искам пенсията, като кана пенсиара там, дето дава пенсията, фанаш чи и веднага от 300 лева стават на 900. Е, как го правили? Е, баба Кукурус си има нейните начин. Чао, благодаря ти, гледайте видеото, харесайте, субскрайбайте.